църква Николай Чудотворец, село Страшимирово. Варненският и великопреславски митрополит Кирил прави първа копка на 12 април 2007 година и освещава мястото на строежа на нов православен храм в село Страшимирово край Белослав. До тогава селото не е имало църква и жителите му дълго време очакват построяването й. Мястото, избрано за издигането на храма Св. Николай Чудотворец, е в центъра на Страшимирово, до кметството.